Здравейте хора, аз съм Ванката, днес играя Майнкрафт и сега ще покажа какво съм постигнал в Майнкрафт. Моето оцеляване е соло. Ванката, да. Ванката ще го чакате доста време, защото той скоро няма да участва в моите кипове, защото първо една година ще от неговата баба и после са месеци 3 години в Новград и след 3 години най-много да го видите. Аз тогава съм друг клас, друг такова, но спокойно съм. Спокойно ще си купа, сигурно трябва нов телефон, мисля. И тогава, да, сега ми свърши малко батерията ми свършва. И да, до тогава пак ще снимам клипове спокойно, пак ще е стомап. Нали, когато такова, ще оставя нещата в някакъв чест и сега забравих къде е такова. Извинете, просто малко, да. Забравих мъничко тук, не ме обвинявайте, всеки е забравил много неща. Така, първо, на къде съм? Ето на тук съм. Да, това съм го копал. Това е тук. И сега си взимам пръчки. Сега ще видите защо си взимам пръчки. Да, сега ще видите, защо си имам толкова много пръчки. Да, слава. На къде бяхте? Огънзъл. Ето. Бетон, на тук съм. Сега ще видите какво съм постигнал. Ще видите защо взимам толкова много пръчки. Ама, спокойно, не е защото имам някакви диамантини армори. Или защото съм някакъв тук чуитър и съм направил адската къща. Ами, сега ще видите защо. Да видите един чест какво има. Сега ме бърна малко спокойно, няма този път да псувам. Да. И моята поредица, спокойно хора, ще продължи много години. Сигурно някъде 5-6 години ще продължи. И после хора пак ще продължа да снимам. Да. Така. Сега намерих много редстоун. Мамо, нали Ванчо много обичаше редстоун? Сега говоря на моята майка. Мамо, не питахте между другото, извиняй. Помня, че Иван много обичаше редстоун неща. Да, Иван обичаше много редстоун неща. Ванката обичаше много редстоун неща. Да, обичаше много редстоун неща. И затова ще видите. Бум! Ето видите колко много. Ами не е много, да, не е толкова много. Да, горе-долу е добре. Да, не е толкова. Всъщност не е толкова много. Не е толкова зле. Да, не е толкова много. Смисъл, не е толкова. Няма смисъл и да. Тук е айронче. Редстоунчета. Трябва ми стрела тук, че да мога да стрелям. Направя една желязна килка, че да не се прицакам. Ако намеря диаманти. И сега хора, ще се върна след паузата, ако намеря нещо интересно и за сега чао. И така хора, не намерих за жалост нищо интересно. Ами да. И да, пак ще... Ако намеря нещо интересно, пак ще пусна клипа и за сега, да. Така хора, не намерих нищо интересно, но да. Върнах се откъдето дойдох. Утре как се трябва да отиде до Карлово по работа? Като отиде до Карлово, ще доведе при мен. Защото няма къде да идете. Дядо ти е на Дуванли, че дядо ти пани утре ще го оперира, че отива до от болница. Каквото. И така че как ще доведе при мен за малко на работата и после ще мине